пазим българското, родно, останало от нашите деди. Донесло ни известност сред народи, прославило ни сред страни. Богат с история най-древна. През май, когато розите цъфтят, ухае той на свежест и на красота. Това богатство, дадено от Бога, тази земя, история и род, е нужно да запазим ние в наследство за вечността, за следващ нов живот. Уважаема госпожо Стоянова, уважаеми съграждани и гости на Казанлък, вече 121 години, в тези прекрасни дни, жителите на Казанлък и общината и техните гости отблизо и отдалеч отдават своето внимание на неповторимата казанлъшка маслодайна роза. Розата – символ на вдъхновение и надежда, символ на красота и изящество. Горда съм със съхранените традиции на родния си край. Имам честта като царица Роза да ви поздравя и пожелая здраве и се надявам всеки от вас да усети аромата на розовия цвят и да усети празничното настроение на 121-я празник на розата. Още от най-стари времена човек търси красотата навсякъде около себе си. Всяко нещо създадено от природата диша, чувства, омайва и символизира нещо красиво. Нещо, което обединява всички нас и ни кара да бъдем по-добри. Такъв символ на красотата е нашата роза, символът на Казанлък, разпознаваем по целия свят. В дните на май и юни над казанлъшкото поле се носи именно нейният аромат, ароматът от нежния дъх на рози. В тези дни ние казанлъчени празнуваме, прославяйки красотата и младостта в нашата неповторима долина на розите. Казанлъшката долина, сърцето на древната тракийска цивилизация, долината на царете, оставили ни в наследство неповторимите или великолепни образи на културата, достойни за възхищение и възхвала. Ние, гражданите на Казанлък, трябва с гордост да пазим това наследство и да съхраним и да предадем гордостта, чувството за гордост на следващите поколения. Честит празник, Казанлък!